Здравейте, пореден ден от извънредното положение. Аз вече спрях да ги броя. Не, днес няма да чуете цифри. Не. Не сме в час по математика. Днес ще чуете полезни съвети за битката ни с вируса и актуална информация за неговото състояние. Ти кажи как да се защитим? Какво? Как да се защитим? Какво? Имате въпрос? Как да се защитим? Да! Препоръчвам редовното миене на ръцете с сапун. Препоръчвам да не докосвате устата, носа и очите си. При среща не препоръчвам ръкостискане и прегръдки. Препоръчвам при разговор да спазвате дистанция от поне 2 метра. Въпроси? Нямате въпроси? Благодаря. И повтарям, останете си вкъщи.